днешното видео ставаме ефтини ютубери и ще правим реакции, което е възможно най-лесният за правене на контент. Не знаем защо, но просто... Седи си гледаш нещо. Беше ето така. Добро утро, Криси. Божо, айде да реагираме на TikTok видеа. Пити TikTok видеа, Криси. О, добре, ай. Хора ни сърди идеята да снима TikTok видеа. Телефона ми изгасна. Не си показвай паролата. Окей. Продължаваме напред с първото TikTok видео. Преди това... Аре, казвай да ти. Абонирайте се за Криси Кет в YouTube. Гоним В TikTok. и в YouTube. Добре, и в YouTube, и в TikTok се абонирайте. Много места станаха се абонирате. Защото тук гоним 5 последователя в TikTok. Хора, ние в YouTube ще останем 4000. Тук сме 2. Айде, абонирайте се за TikTok, моля ви се. За да можете да гледате такива яки видео. Добре, да почваме да реагираме на първото TikTok видео. Казах, пусни сега така. Вие нормални ли сте? Какво е това? Какво е това? Боброподобно куче, котка, човек. Куче, котка, човек, ананас, катерица, бобър. Какво е това? Дето риве, защото не знам. Дето риве, защото не знам. Сега. Това било хамстер, май. Не знам. Хора, кажете в коментарите какво е това. Криси, ти такива неща ли гледаш? Какво е това? Не гледам такива неща, просто... Ама е сладко. Да, много е сладко. Прилича на мен, като се събуди. Топ телефон падаш само. Какво е това? Хора, искам в коментарите да му спамете сега да си изтрия паметта, защото това нещо не е нещо. Вързваш си косата, не? Правя си косата. Това нещо ли е? Нещо, да. Много е. Май с бив 6. Ето да, това го знам. Това е тренд. Това е бившият. Не, аз наистина не мога да разбера за какво играеш тия ръце. Кой е този човек? Кой е този човек? Бившият на Лина. Обаче те се разделиха и той взе колата. Знаеш колко ме интересува кой е това? Знаеш колко ме интересува? Не трябва. Това реклама ли? Да. Може би ще няма да разбере. Аз много го харесвам. Хора, камерата умря по средата на видеото, обаче го правихме. Аз съм ги гледала, даже една моя приятелка по-голяма си ги беше слагала. Си ги беше слагала. На Нивея ли казах или на Гарния? Също. Хора, не е много яко. Лекче. Къде? Стата ми е бардак. Тя мести ли се? Де разнам. Хора, Криси, защо се буди? Не съм аз много. Значи хора, тази сутрин тя се събужда и ми вика: Чакай се да чуя! Добре, това е яко. Доста. Това е българско.
Има по-смешни. Glorbo, fruttodrillo. Bondino Dusino. Bombombini Gusini. Fratello bombardiro crocodilo. Tunga tunga. Tinga tunga tunga. Tinga tinga tunga tunga tinga tunga. Боже. Това кой е? Bombardino crocodilo. Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i Хора, просто Много обичам тези видеа. През повечето време мълчим, няма значение. аз не разбирам. Това е реклама. Алинче, Лъва бе, сериалът май, нали? Да. работа, дошла си да ни откраднеш идеята, Да. да поканете да натрупаш цяло състояние, нали? Ела. Няма време за това, къде е схемата там. Чух схеми и пристига веднага. Хора, Слушай, звучка. Този има яко килти и обеща да си плаща найема на аз нищо не става. Здравейте, приятели! Аз съм Кайли. Аз съм Майли. И приятели. Какво е това нещо? В смисъл, Приятели! Дени, какво ти става, брат? Какво ти става? Или не на тебе, какво ти става? Много разбирам това. Хич не Правим му разбирам. рекреейшн точно сега. Да. Направим собствена версия, гледайте сега. Пашвада. Аз съм Кайли. Аз съм Майли. Колко от 1 до 10? Кринч. Аз сте кринч. Колко от 1 до 10 пишете в коментар. Айде, не загасна телефон. Шпионилка. Ия. Много е сладко. Българче ли? Да знам. Хора! Чакайте. При се забавлявай, хора. Забавлявай. Имам същите 2 лева. Верно ли? Аз Да, не имам знаех, 2 че го лева. имаме. Ето. Те са мои. Кой? Ето ги. Хора, ако искате да ги... Ако искате да дадем на giveaway 2 лева. Не бе, няма да дадем. Ще дадем само тия краса на giveaway. Да. Здравей, ако случайно си тъжен, Хубаво. здравей, ако случайно си тъжен, Гледайте. Establish me some biter or liquor. Този ли играе в Да, това е гард в кукчета. Хора, гледали ли сте Майнкрафт филма? Напишете в коментар. Не, оставете един лайк, ако сте гледали Майнкрафт филма. Мама ми каза, че аспержите са любими. Но, знаеш кое ми харесва най-много? Кое? Цветът на пюрето. Ливалото ли ти е любимия цвет? Едно от любимите. Ние имаме още. Не харесвам хилски чай. искам само да кажа, Здравейте хора, днес ще ходя в Париж за първи път и за първи път ще летя на самолет. Сега ще се измия и после ще се превърна в красота. Трябва да си измием зъбките много добре, за да Трябва ние да почнем да правим такива работи. Верно. Сега трябва и да кажем за Брат, крайната хелми, красота шартове. и красота. Абе, Чакай, скоро гледай. Няма по. Руса. пак ще се подигравам с майка ми пранк. Ами, това заслужава този канал. О, това много обичам тази реклама. Стига да е Лореал Париж. Що тази песен сега става тренд в TikTok? Не знам, аз съм разя. Я да видим. Това трябва да го направя на теб. Не, аз това трябваше да направим. Хора, напишете... Не, абонирайте се, оставете един лайк, ако искате. Да правим пранкове. Да, да правим пранк война. Тум-тум, саур. Саур.
Тралел, тралала. Тралала. Никакво видео. Тук я. Поне не знам кой има стъпал, че мога да стъпите от TikTok. И те сега. После ще като удевали. Хора, очаквайте пранк война в Криситет. Няма да ви чакам аз да... Мама! Мама си е мама. Той приема. Ето защо не гледам TikTok. Аз имам само яки работи на TikTok. Което е... Никой. Аре, бе, да. Пак тия Нивея, глупости. Хора, вече почваме да спонсорираме Нивея. Хора, просто съм влюбена в този глас на Нивея. Откакто го ползвам, устните ми са много хидратирани. И това много хубава работа, бърси хора! Господа! Хора, развалих си телефона с пяната. Браво, бе, Боже. След малко пияне на авария. Да ви обясним какво стана. Телефонът изписа нещо. Абе, добре си, телефон не списа. Да, нищо ми няма на телефона. Изписа нещо, почна нещо да вибрира, много трудно спряхме записа. Да, развалих си телефона, обаче вече нищо ми няма на телефона, мисля. Това глас ужас. Да. Това беше пяна за... Не знам, май за коса. Май за коса, да. Да. Има остатъци. Например, за това. И аз имах и на косата, но поне за коса. Да, поне за коса. Дайте да продължим. Това е това бебе. Бебе. Булгар. Булгар ли се казва? Богати. Какво? Как си изкупил целия сайт? Виж какво си взех, а всичко, което ще ти покажа, ти можеш да го вземеш всяко по 1,90. Тази не рекламира ли съм да я видя? Да. Прекрасно. Хора, това е уникално. За мен е кухненската хартия. Просто го миете и пак е готова за употреба. Силиконова формичка за лед. Малка, компактна и прави голямо количество лед. Това чудо затваря нейлонови клипчета. Стискаш го за няколко секунди, то се сгрява, след което минаваш по нейлончето и вече е затворен. Знаете манията ми по чаши. Ето това са новите за този месец. Едни ягодови чехли да се мачваме с чехлите на малкото чудо. И толкова за това видео. А вие не забравяйте. Да, нали целия. Аз купих повече от тему. Да. Чакайте. Пак отивам да робя. Криси, ти забавлява това. Пак отивам да робя. Търсих с тему. Добре, намери го. Сега ще ви покажем нещо. Чакайте. Хора, днеска не ни върви на видео. Сега изчупих телефон. Това е много хубав нощ тему. Режим много добре, дори хора. Да малко се завидя се. Да, хора, това е такъв. Ей така се прави. Ето така. Такъв нощ, където се прибира като го забиеш. Ами ще се пуснеш куп. Чай да видим дали си телефона. Маля съм се го чупила повече, отколко ми е бил чупен. Сериозно ли? Много. No way. No. Това не е щупено. Да, това не е щупено. Хора, чупихме телефона на Криси. Разбрали се телефона на Боже, да чупихме твоя телефон, направо супер. Виждате ли? Как е от видеото ли? Това е. От видеото е. Да, от видеото е. Така. Забравяхме да затворим вратата. Хора, тук се натрупахме с всякакви антики от нашия дом. Нека продължим с TikTok, защото то стана повече какво имаме вкъщи, отколкото TikTok. Аз съм балерина Капучина и реших да дойда в България, за да видя моя приятел черната пантера. Вие, ако го видите, какво бихте направили? Здравейте, аз съм балерина Капучина и реших да дойда в България, за да... Докато се разхождахме, ето тук някъде е сърцето ми. Те две за няколко дни. Защо просто TikTok имат играчи тъпите видеа? Да, нали в YouTube няма такива тъпи видеа. Да. За да се става. Хора, закриваме това видео. Закриваме това видео. Това стана... Абонирайте се за канала. Абонирайте се за канала, оставете един лайк. Yes! Не мога повече TikTok. Чао. Ай, чао.